Здравейте хора, днес играем Бъдър PvP, тук сме Тедо. Здрасти, здрасти. И този клип е информативен за MCMMO-то. В смисъл MCMMO, да. Разбирате ме за какво говоря, умрях. Умря. Да. Аз ще си ги взема, кажете и на YouTube. Нацелих водата, мамка. Така. Фейл малко. Ама не е проблем. Значи... Може да се subscribe за Iron Mask. Много благодаря. Значи, то клип е урок, както казах. Ела натам. Ела малко. Кой има там? Спирам си чата, брат, защото направо... Да не си спамват каналите. Не. Ага. Един ми вика дигни да съм в клипа, друг ми вика съднете се за Ренеласка, други какво ли не ми викат. Хубави И неща. примерно идваме тук, да. Искам да се махнат ефекти, значи пишеме MC Stats. И виждаме Sword, Access, Repair и такива. Значи Sword е лесен. Взимате един меч, намирате един моб, както в момента търся, ама не намирам. Значи, ето примерно ще ви демонстрирам с крава. Вечерта как стане с тия мобилите. Да, или в Nether отивате и почвате по пигмените, същото е. Значи взимате меч и пишете Sword. Понеже аз съм 900, а макс е 900, аз съм 930, защото съм VIP. И почвате биете и ви се дига, но както виждате на мен не ми се дига, защото това е макса и повече от това не може да дигнете. Смятай къв съм Господ, брат, щом Да. не можа. Значи MC Stats Access, същата работа. Отивате в Nether, най-лесно. Взимате си така брадва, която аз ще си направя, защото ме с 4 Breaking 3 и почвате да биете мобове вечер. Така, почвате да биете и дигате Access. Access е 700 макса, аз съм на трето място, защото името ми започва с не с Б. Или с А. Да, няма значение. Така. MC Stats, не ми мята и буклици. Stats. Следващия репер. Ела в хома. Значи. Какво правите? То скил е леко объркан. То скил е малко бъгнат, да. Ако капитана ми гледа клипа да вземе мерки мора, защото право ми писва. Значи. Тук. Взимате броня, не е енчантата. Да, извинете хора, наложи се лека паузата. Продължаваме, значи докъде бях стигнал, значи репер. MC Stats. Значи, репер. Взимате Iron Set и до 50 левел скил. Сте с Iron Set, трябва да го чупите и да цъкате така с бронята и трябва да имате Iron във вас и така цъкате и го репервате. По този начин се дига и вашето репер скил. После, след 50 вече мога да си вземете с диаманта на броня и да, вече да си стигате нагоре. Следващия е Acrobatics. Ела на Acrobatics Тедо. Значи сега ще ви демонстрирам Acrobatics, значи да. Ето го Acrobatics. Това е ферма, правите си така една фермичка. Слагате си бикън като нас и почвате да скачате. Така, шляк. Скачаш. Ето аз съм 608, както се вижда долу. 609, 610. Додолу, така додолу, още надолу, но не ми се слиза просто. Това е бейкън, да. 9-орен бейкън. Има speed, haste. Всичко. Speed обаче не е двойка. И сега ще го направим двойка. Ще стане добре. Да, ето сега ще имаме speed 2. Осм. Вече всичко е OP. Regeneration, Resistance, да, 9-орен бейкън. Мисля, че
Няма нужда от 3 бийкана, няма значение. 6 пак. Enchanting, да. Следващия. MC Stats. Разбрахте как се дига Acrobatics. Mining. Много просто, само копаете. Хоп, хоп, хоп. Фрейм дроп, фрейм дроп, фрейм дроп. Фрейм дроп. Прави се. Ето, майко. Скочи. Скочи ти ли? О, Щом ти не умря, значи нямаше язвам, да. Така. Ето. Просто. Копаете. Просто копаете. Ето. Хоп, айрон. имаме хейст в момента и става бързо. Да, иначе ще копате доста бавничко и си пускате спидмайна и почвате така да копате. Ние мога спидмайна тук. Да. И да, разбрахте ме как става. Ето така. И си копаете и си дигате майнинг. Ето както на мен си дигна в момента. Следващия MC Stats Excavation. Значи това е много лесно. Една лопатка и готово. Взимате си една лопатка и отивате там на грасчето, където го виждате. Цъкате 10 бутон. Цъкате 10 бутон и пак шляпте се така. И почвате. Вижте. Както виждате, аз съм 447 и доста хубави неща ми се падат. Има някои, които са по 900. Има едно момче, което е от 900 скил и е така копате и дигате скил. Падат са ябълки, сулсант, диаманти. Много работи и легове му ми се падат даже. Да. Така че си струва този скил да си го копате, защото е лесен. В смисъл само отивате и копате. Си Stats Excavation on Armet. Значи това е много лесно. Отивате в недъра и почвате да биете с ръка пигмените. Биете ги. Активирате си с десен бутон на земята и като почнете да биете. И примерно така ви има повече ден, че вижте сега гледа колко бързо ще го убия. На 2 хита убивам с ръка крипър. И вие се опитате да видите, че няма можете. Това и прави ръката по-силна. И така дизарвате, в смисъл Тедо я си служи меча в ръка. Да, както е Тедо. И вие сте някакъв враг с него, нали? И сте на PvP и почвате да го биете. И като сте по-висок левел, примерно 500-600, и му пада меч и идва във вас по някой път, ако го вземете. И така го обезоръжавате и го убивате. Аучи ми, значи правите полшенки. Това е много лесно. Само полшенки правите. Да имате нерви да правите полшенки. Да. Хербализъм, значи това също е много просто. Правите си, примерно като тази с картофите ферма или Netherward, но най-лесно е с Sugarcane, както е, ето е моята. Да, вижте колко е голямо, вижте за какво става въпрос. Ето. Много голямо нещо, трябва да се обере като порасне изцяло. И почвате да обирате, да, е така, шляк. Няма бикън тук. Няма, да. И виждате как се фарми. Sugarcane се продава доста скъпичко, така че е доста добре. А това е моят спаунер на скелети, мисля. Къде мислите? Добре. Нека вземем. Опа. Така. Ето ми скелетите, тук са 28 спаунера. И много бързо се фарми XP. Да. Така и да тук и шляк и си дигате XP и си енчантвате. Ето, брат да съм си приготвил всякакви глупости. MC Stat Woodcutting. Това е много лесно, само че тук в този сервер, т.е. вече по-новия плагин на Woodcutting и на MC Mamoto не позволява да има 3 фелер. Демек да ви пада дървото е така цялото. И просто сечете дървета. Това е много лесно. Само дърво сечете. По-лесен скил от този няма. Сечете дърво, както те го демонстрират в момента. Така изсича горите. Той така винаги прави. Там имаме вилиджер, бридваме си. И да. Знаете за какво е бридване и така нататък. Ето. Брид на вилиджери. И тук имаме всякакви глупости. Това е голем наш ли? Кой?
И тук отзад има някакъв арангон. Iron Golem ли се спомнил? Да, оле, виж ги те какво правят. Правят любов. Да. Да, с врата, браво, брат. Има 4 малки майна. И да, по същия начин се прави и Iron Golem Firmus. Мога някой ден да правя клип даже как я правим. Тук ще я направим. Ще питам и админа дали е позволено. MC Stats, така. Следващия Stats е Archery. Това е невероятно лесно. Тук има един крипер. Взимате лък, че и да демонстрирам. Или ти вече го... Бих го шо, ще гръмне. Взимате лък и целите. И така дигате Archery. Archery е стрелец, нали? И взимате и почвате да стреляте. Ето вижте, дигна 204 съм. И плюса на това, ще си кажете за какво ми е това. За какво ми е това скил, като не прави нищо. Напротив, прави, значи. Като стреляте, като станете примерно 500 или 200. Както Тедо, сега ще демонстрирам. Тедо ми демонстрира на мене. Значи, не мога да но някой ден ще ви покажа. Като го оцеля, мога да му направя нозия, да почне му се върти екрана. Гадни ефекти. Да. И мога да му сложа блиднес, мога да му удара така да му направи главата и да не мога да си го прави 5 секунди примерно. И прави магийки с лъка. Следващия е тайминг. Това не съм го дигал, защото тайминг и фишинг са най-скучните скилове. Ти знаеш ли го? Да го обясня си. Да, ми обясни го, да кажеш. Значи фащате си една глутница от 10 вълка, нали да са ваши и отивате така през нощта, в някоя гора да биете чудовища и оставате вълците да бият по чудовищата. Да, и така дигате тайминг. Да. А фишинга ловите риба. Това е най-скучният скил. Най-скучният скил, който не знам защо са го сложили в MC Малото. Следете и ловите риба. Ама от фишинга може да спадат легове такива работи. Да, там също се падат. MC Top Fishing. Някой дигал ли го е? OMG 75. Значи това пич го е дигнал за 7 дни и 10 месеца. Това се дига много трудно. Това като фанеш рибка, тогава ти се дига. Ако не фанеш рибка, няма да дигнеш скил. И да. Мисля, че е това. Горе-долу. Да. Хубаво хора. Надявам се, че съм ви помогнал поне малко така. Колкото да разбирате вече как да си направите факшн, как да си дигате MCMO и ако тия пичове от сервера ми гледат клипа, да разберат вече как съм дигал скиловете, а не да ме питат хакер, купуваш си скилове и тем подобни. Брат, тук има Iron. Вау, ние купаем Iron. Взех, идем си да виж. Вау. Милиони за Iron, добре. Хубаво, това е хора. Надявам се да съм ви помогнал с клипа и с MCMO урока. Следете ми канала и да. Чао, кажите. Чао.